Това място създава градини и паркове сред сградите. Защото в Сингапур трябва да замените застроената площ със същата зеленина. Загубената зеленина на земята е заместена във въздуха. Всяка сграда трябва да има зеленина, равна на поне 100% от застроената площ. Някои обаче го надграждат. Тази сграда има над 200% зеленина за земята, която е заменила. Това е Парк Роял и е невероятно как са включили зеленина. Може дори да се разходите из градината тук. Но всичко това не е само за красота. Има и функционална причина. Сградите с зеленина използват по-малко ток, произвеждат по-малко отпадъци и имат по-нисък въглероден отпечатък. Подобряват качеството на въздуха и поддържат по-ниски температури. Този покрив е над 50 етажа висок и е почти изцяло градина. Най-лудото е, че е напълно отворен за всички. Това е публична зона, така че може да дойдете безплатно. Правителството въведе това изискване преди над 10 години, но важи само за Централен Сингапур. Но е ясно какво се брои за зеленина. Саксийните растения изобщо не се броят. Много от тези зони са и обществени места. Дори някои луксозни хотели споделят своите барове на покрива с обществена градина.